Не крия, че имам специално отношение към мини. С стария ми Clubman съм ходил от Южна Испания до Северна Дания, къде ли още не, като дори шофирах по писта за Формула 1. Харесвам марката още от преди това, защото единствената, която предлага на пазара супер минита, които комбинират огромен характер с луксозно оборудване и мощни двигатели. Днес се намирам в Тривратия John Cooper Works, или най-целенасоченото мини на пазара в момента, обаче ми идва на къла да казвам шегички тип Your mama is so fat, защото колата е 100 кг по-тежка от предходното поколение. Ако се върнем по-назад до R56, килограмите в повече са 200. 200 кг. Защо, бе? Автомобилът е точно това, което може да очакваме от мини. Традиционен, безпогрешно разпознаваем дизайн, богато оборудване, включително много добре работещ асистент за паркиране, задни седалки, които са подходящи и създадени за хора без долни крайници и силно изправен преден прозорец, благодарение на който, ако сте първа кола на някое кръстовище, не виждате какво свети светофара, то пък имам панорамен покрив и мога да гледам през него. Това е традиция. Интериорът запазва закашливия дух на мини с множество атрактивни детайли, като например коланите, вдъхновени от моторните спортове. Интересна е текстилната декорация по вратите и таблото на колата, защото това е плетка от рециклиран полиестер. В центъра на всичко това откриваме голям кръгъл OLED дисплей. За жалост от него се контролира почти всичко в колата, като казвам за жалост, защото бутоните са удобни. Дисплеите са много хубави за гледане. Това важи в пълна сила за този, защото той има много висока резолюция, красиви графики и всъщност системата е почти удобна за ползване. Всъщност от мини са големи хитреци, защото един от много малкото бутони, които имаме тук, е бърза връзка към менюто, от което може да се изключи сигнализацията за превишена скорост. Нещо, което аз и предполагам, че всеки друг прави веднага, щом седне в колата, всеки път, за съжаление. Тук естествено фокуса е върху шофирането. John Cooper Works запазва двигателя си 4-цилиндров, бензинов с работен обем 2 литра. Мощността е 231 конски сили, а максималният въртящ момент 380 Нм. Скоростната кутия е автоматизирана, 7-степенна и това позволява ускорение до 100 км в час за 6,1 секунди и максимална скорост, малко плашеща с това късо междуосие, 250 км в час. Даването на газ обаче е съпроводено с доста торк стиер и борба за сцепление. Но иначе шофирането е все така забавно, управлението е бързо и прецизно, а колата се усеща много пъргава, много повратлива и буквално се носим едно цяло с нея. Много е забавно, харесва ми. Освен това, мощността е такава, че сравнително лесно може да се кара около горния лимит, което за мен винаги прави шофирането по-интересно, ако говорим за динамично шофиране. Звука, който чувате, включително припукванията, идват от тон колоните. Колата има клапа на изпускателната си система, така че и отвън звучи малко по-спортно в спортен режим, който тук се нарича Go-Kart, разбира се, но въпреки това далеч не е шумна, повечето звук идва от тон колоните. Лошо ли е това? Аз имам смесени чувства, на мен ми носи емоция, особено в тази кола и ми допада, в крайна сметка, като това са регулациите. Какво може да направим? Нищо. Да си слушаме от тон колоните. Като окачване колата е доста твърда, дори бих казал груба, но не до степен, в която ме дразни самата кола, а до степен, в която се дразни на пократителното състояние на пътищата и улиците в България. Тук идва въпроса дали се усещат 100 кг повече спрямо предходното поколение на модела. Истината е, че в завой при динамично шофиране разликата не е нещо фрапантно, нещо осезаемо. За мен загубата на емоция идва не от 100 кг повече, а по-скоро от това, че тук нямаме опция за ръчна скоростна кутия. Това беше нещо, което много ми допадаше в предишния John Cooper Works и пасваше страхотно на автомобила. Тук имаме малко стерилитет, който носи 7-скоростната трансмисия. И ако се върнем към ежедневието, т.е. извън Go-Kart режимът, то колата се представя
пораснало. Съвсем практична в ежедневието, достатъчно комфортна като за спортно супер мини. Все пак никога не трябва да забравяме какво караме. И това, което ми хареса, достатъчно добре обезшумена, дори при малко по-висока скорост, т.е. на магистрала. Всъщност и като ценова политика, ако се насочите към Cooper S, който има по-малък двигател, и сложите оборудването, което имаме тук, включително John Cooper Works пакет, цените на двата модела стават изключително близки, така че логичният избор е John Cooper Works на цени от 77 000 лева, 85 ако си добавите двата допълнителни пакета. В заключение, новото поколение на тривратия John Cooper Works носи цялата емоция, която сме свикнали да получаваме от мини. И като поведение на пътя, и като особености. Т.е. този мини чар, който клиентите на марката познават. Това, смятам, е най-традиционният, най-истинския представител на мини на пазара в момента, като за мен има само две истински липси. Едната е липсата на възможност за персонализация в интериора, защото тук получавате това, което виждате. Няма избор на декоративни лайсти, няма избор на цвят на тапицерията дори. Другата голяма липса – ръчна скоростна кутия, защото тя наистина подхожда изключително много на този автомобил. Благодаря ви, че бяхте с Road Hunter.